Защото всъщност те разбират демокрацията като форма на управление, в което управляват само единствено те. Нарекли себе си демократия, всъщност не са. Те са псевдодемократи. Защото точно тези, които твърдят, че са демократи, изпитват неистов, панически, ужасен страх от народната воля. Нищо радикално няма в това, както няма нищо радикално в това да искаш да запазиш собствената си валута. Днес сутринта слушах един пореден анализатор, който каза: Възраждане били против еврото, но не предлагали алтернатива. Извинявайте, ние имаме собствена валута. Какво значи не предлагаме алтернатива? Тоест ние трябва да се откажем от валутата си, кажете просто коя трябва да изберем. Това е абсурдно. Това е абсурдно, разбирате ли? Факт. Добре, без евро, без Евросъюз, без НАТО. България... На къде тогава? Ами на там, на където стоим от последните 14 века, на Балканския полуостров, където ни е място, ние сме най-старата европейска държава. Трябва да сме винаги някъде ли? Аз, примерно, служих в българската армия, когато тя не беше в НАТО. Тогава нямаше паника кой ще ни пази. Пазеше ни българската армия, така пише в Конституцията.